Това е специален поздрав от Зоя за нейния любим мъж Ицо Черния, доктора на покривите, гордостта на Самоков. За Рифат и принцеса Жасмина, тяхната гордост. За най-мощната и ударна бригада, изтребителите, и за черния кошмар Ауди А6. Хайде, хайде, хайде бате мада, хайде, хайде, Самоков димата. От Самоков се носи славата за Ицо Черния и неговата бригада. Работи със сърце и с чест, затова е уважаван днес. До него Зоя винаги стои, любов му дава във всички дни. Рифат и Жасмина са неговият свят, за тях е готов и напред вървят. Ицо Черния, номер едно, в Самоков знаят го добре това. Докторът на покривите, той майстор голям и човек със строй. Черния кошмар Ауди А6 лети, в Самоков всички го знаят, нали? Много ги наказва, без да спира газ, и в целия град го гледат в захлад. Със семейството до него всеки ден, живота е празник за тях без проблем. Хайде, хайде бавдей вада, хайде, само бавдей вада. Бригадата до него е страна, силни хора, едно семейство са. В труд и в празник, рамо до рамо, винаги заедно, винаги здраво. Самоков ги познава добре, с уважение говори за тях напред. За приятелство, обич и чест, вдигаме на здравица днес. Ицо Черния, номер едно, в Самоков знаят го добре това. Докторът на покривите, той майстор голям и човек със строй. Черния кошмар Ауди А6 лети, в Самоков всички го знаят, нали? Много ги наказва, без да спира газ, и в целия град го гледат в захлас. Със семейството до него всеки ден, живота е празник за тях без проблем. за Зоя, за Рифат, за Жасмина, за Ицо Черния и цялата дружина. Нека здраве и късмет ги следват, А любовта завинаги да ги събира.